Палма Роза! Това е подаръка на месеца от Европа за месец август 2024 година. Това е ексклузивно масло. Няма как да си закупите просто Палма Роза. То идва само като част от такива ексклузивни промоции. Палма Розата е известна също като индийски гераниум. Има аромат, който така напомня аромата на роза, защото има високо ниво на гераниол, който прави невероятна част от вашата колекция, особено за грижа на кожата. Подобно на розата, етеричното масло е известно с естествените си ползи за грижа за кожата. Ускорява регенерацията на клетките, подпомага регенерацията на тъканите, действа противогъбично и е мощно противовъзпалително. Маслото от Палма Роза е подходящо за всеки тип кожа и помага с много различни кожни проблеми. Освен това, действа против тревожност, напрежение. Частоята влиза като част от нашата серия на афродизиаците, т.е. е сексуално стимулиращо, укрепващо, релаксиращо и подходящо при психическо изтощение. Като става за ароматно използване и за топично, т.е. за мазане, и трябва да се разрежда при чувствителна кожа, т.е. не е за вътрешно ползване. Може да си направим с него релаксиращ масаж, просто разреждаме с малко базово масло и масажираме. Може да направим една релаксираща вана, добавяме 2-3 капки в една супена лъжица хималайска сол и добавяме във ваната. Също така, за поддържане на кожата млада, може да го комбинираме с любимия си почистващ препарат за лице на дотера, с който и да било от сапуните за лице. Добавяте една капка и хубаво си почиствате лицето. Ще се насладите на това масло, сигурна съм. Между другото, за да се направи ето тази бутилка с парна дестилация, са нужни 1 цял килограм суров материал, за да стане ето тази маничка бутилка, която вие може да получите този месец с вашата лоялна поръчка от 125 PV и повече от Дотера Европа.